Романът «Нощта» от Ели Визел разкрива съдбата на евреите по времето на Холокоста и какви зловещи дела са се извършвали в лагерите на смърта. Оцелелият Ели Визел споделя на 22 май 1944 година. Никога няма да забравя това пътуване. обед влакът спря недалеч от гарата в град Аушвиц. Името нищо не ни говореше. През нощта ни изкараха от влака и семействата моментално бяха разделени. Мъжете и жените ни подкараха в различни посоки. Дори не можах да се сбогувам с най-близките ми. Видях само червеното пълтенце на малката ми сестричка, което наскоро получи като подарък. Двамата с баща ми прекарахме три седмици в този лагер и оттам ни пратиха в Моновиц. В книгата Визел преплита различни човешки истории, изпълнени със страдание и агония описва много по-малко моменти на човешко съпричастие и взаимопомощ в сравнение с тези на бездушие и жестокост. Там дори лекарите са забравили, че трябва да помагат, дори при тях не могат да намерят спасение от болестите. Глад, мизерия, насилие и унижение описва животът в лагерите. Но дори при тези условия героите не спират да се молят, макар в повечето моменти да се питат къде е Бог, щом позволява това да се случи. Сега ще ви споделя и цитат от книгата. Първата ни реакция на свободни хора беше да се нахвърлим върху продоволствието. Мислехме единствено за това, нито за отмъщение, нито за роднините си, единствено за хляба. И дори когато вече не бяхме гладни, пак никой не помисли за отмъщение. На другия ден неколци на, на младежи отидоха до Ваймар, за да потърсят картофи и дрехи, а и да преспят с някое момиче. Но нямаше и следа от отмъщение. Три дни след освобождението на Бухенвалд се разболях. Хранително натравене. Бях преместен в болницата и прекарах две седмици между живота и смъртта. Един ден напрегнах всичките си сили и успях да се изправя. Исках да се огледам в огледалото, закачено от отсрещната стена. Не се бях виждал от напускането на гетото. На огледалото ме гледаше един труп. И неговият поглед не ме оставя от тогава. Романът «Нощта» от Ели Визел е разтърсващ, защото историята говори за случилото се в лагерите на смърта, за вечната тъмнина и за грешката на човечеството да разреши това да се случи.